Двойно ще бъде увеличен капацитета на общинския приют за безстопанствени животни в Русе. В момента той е със 160 места. Целта е намаляването на популацията на бездомните кучета, които пак започнали да се движат на глутници. Оказва се, че има изпънки за дейността на приюта от страна на неправителствени природозащитни организации. В момента получаваме постоянно сигнали, че има пак образуване на няколко места на глутници, значи повече от 4-5 кучета. Те нови ли са? Значи не са нови, но ние до сега реагирахме винаги, когато се получи глутница и я разбивахме. Да. Те обаче сега постоянно проверяват колко кучета има в приюта. Аз къде да ги слоя тези кучета? Разбирате ли? И по този начин притискат и се получава едно напрежение между гражданите и неправителствените организации. Значи не искаме да я свършим работа, обаче на другия ден следва проверка, която ме проверя. Не може ние да хванем агресивно куче, за което имаме жалба за оплакване, че кучето е нападнало хора и след това да бъде засипани с атаки, заплахи към персонала, това куче да бъде пуснато и върнато на мястото. Значи правят се наследователи, отварят се книги, проверяват се има ли жалби, няма ли, ползвайки законите. Нека русенци да знаят кои са хората, които ни пречат. Това са хората. Аз нося пълна санкция за това да прилагам закона стриктно. И заедно с екипа и господин Иванов се опитваме да спазваме този закон, защитавайки това, което по закон сме длъжни да имаме като отношение към кучетата. Има вече заповед, с която се определят местата, на които се забранява разхождането на домашни любимци. На територията на всички детски, учебни и лечебни заведения. Това си и по закон. На територията на всички детски площадки. На територията на площад Свобода, градини Дунав, Батенберг, Оборище, Аспарух, площад Света Троица. В парка на младежта от Вазата до Розариума. В парка на възрожденците около пантеона частта. И на всички места, на които има поставени знаци, забраняващи се разхождането на кучета. Ще бъдат налагани санкции на управителите на хранителни магазини, заведенията и други търговски обекти, които хранят и задържат бездомни кучета.